дясно, което виждаме, е именно 15.00. Изключително висока оценка. И този прескок, премятане 3.5 напред, бе забранен, защото ако нямаш физиката на Радивилов, просто по-добре не си и мисли да го правиш. Втория състезател. Виждаме каква е разликата в изпълнението. Друг вариант на премятане 2.5 напред. Видяхме го на финала на земя. По същия начин презими финалната си серия до Ленцвис. Но там умората е друга. Тук да видим първо повторение. Премятен две чупки, но второто превъртане беше свито. Така че най-вероятно ще падне в една степен като трудност този прескок, защото ще се сметне за премятане 2.5 със свито тяло. Няма как да иначе. Виждате и зоната за приземяване. Много са трудни прескоците. Финала е, носи много адреналин. Някой път финала тръгва с отлични прескоци, някой път с непрекъснати грешки. Два еднакви финала естествено няма. Но нашето момче да си гледа неговите прескоци, да не се вълнува от това какво правят другите. Ще видим сега оценката, ще е далеч по-ниска от тази на Радивилов. Виждате дясно на екрана специалния монитор, на който се изписва трудността на прескока, който ще бъде изпълнен. И номер на прескока 286, 5 и 6 е трудността. Всеки прескок има своето значение като трудност. Това е излизане с единия крак, иначе много добро, като същия прескок като на Радивило. Тук много по-точно приземяване. Скохара 2.5 назад, превъртане в чупка. Зоната за приземяване е дълга 6 метра. Близост до уреда, това е вид конус, който е с ширина 1 метър, а в края на 6 метровата зона е със ширина 1.5 метра. Приземявайки в зоната не следва намаление, но ето в случая си, вижте, с десния крак излезе и виждате съдията веднага дига червения флаг. Има специален съдия на линиите за приземяване. Това, освен крачките двете по едната 3/10 и другата 1, ще му бъде отнята 1/10, която ще се изпише долу на монитора като отделно намаление. Ето, 0-100. Грешка за излизане.